Знай, че животът ти е направен от моменти, които се редуват един след друг. И всеки момент е важен. Принципът е следният. Прави от всеки момент нещо красиво, добро, където се изразява твоето търсене на истина. Има и това намерение. И особено не приемай да се поддаваш на действие или дума, които са му противоположни. Ако бъдеш внимателна и не се поддаваш на дума или действие, противоположни на казаното от мен, тогава трите сили ще се слеят. Дори ако ти поставиш напред едната, останалото ще дойде. Но ако ти позволиш тук да се вмесят негативните ти емоции, инфантилните ти потребности, понякога нещо невротично, например някаква негативна черта на характера, тогава ще има отделяне. Казва, че именно тогава, в каквото правим, се намесва дяволът. В нашия смисъл дяволът означава сила, която разделя, която противопоставя. Но ако ти достатъчно силно имаш намерението, че каквото ще правя сега, то ще бъде красиво или добро, или ще участва в моето търсене на истина или мъдрост, и ако останеш с него, внимателно спрямо каквото може да се намеси, ти оставаш с него и не се съгласяваш нещо да се намеси, твоите изисквания, които винаги идват от негативен елемент, че не идват от твоята любов, не от мъдростта, не от красива структура. Не, те винаги идват от нещо негативно. Не им позволявай да се вмесват. И продължавай с добро, красиво действие или твоето търсене. Това е всичко. Колкото по-често си го напомняш, при всяко ново действие, което предприемаш, толкова повече енергиите на трите принципа ще се вливат. Ето защо не е нужно много да размишляваш върху това. Твоето въплъщение те позволява да практикуваш.